Това видео е направено специално за Емилчо. Ето моето телефонче. В момента съм с Омега 9.1. Мисля да сложа 10. Така използвам възможността да хем да види Емилчо горе-долу как стават нещата. Така. Спирам телефона. Изключвам. Тук на десктопа съм си приготвил Odin 304 фирм стоков, свален от сам мобиле за моя телефон BTU. Ти можеш да свалиш от сам мобиле BLG или там, който си искаш, или откъдето е телефонът. Recovery-то, което ще използваш после, и на Nikoroма. Тези 4, по-точно 3 папки на Nikoroma си да ти чакат. След малко ще бъдат използвани. Така, отварям Odin, подготвям го. Като казвам подготвям го, имам предвид, отварям го, тези двете отметки виждаш ли? Нищо не пипам. Цъкам на PDA на десктопа. Търся си папката, която е моя фирма. Ето го. Вече ми е зареден в Odin. Седи и чака да натисна старт бутона. Взимам си телефончето. Това може да го правиш, нали, когато си омазал телефона, да си го въведеш в стоков вид. Ето ми телефончето. Задържам Power бутона надолу и Home бутона, нали? Виждаш ли? След това съобщение, което ще ти изкара на екрана, натискаш нагоре. Така, телефончето чака да бъде флашнато. Слагам му кабелчето. Някакви драйвери сега ще се инсталират. Няма никакво значение, то си намери автоматично. Нищо не правя, чакам просто да ми се инсталират драйверите. Готов съм. Телефончето стои тук, вързано на кабела. Отивам и натискам старт бутона да почва да работи Odin с телефона. Тук ти пише, че остават едни 5 минути. Това още не е захапал. Отначало дава not responding. И така горе, не знам дали се вижда.
Но няма страшно, след малко ще зацепи. Захапа. И на телефон ще виж какво почна да се случва. Една частичка долу под Android взе да пълни. А тук ще отброява някакви минути. 5 минути и не знам с колко спомня. Тия 5 минути може да си ги превъртите, защото аз с тази камера, която снимам, нямам пауза. Не мога да паузирам видеото. Тъй, че спокойно може да превъртите 3 минути и 40 секунди напред. Ще пия кафенце. Минута и 6 секунди остават. Общо взето нищо не се прави. Повечето време чакаш.
24 секунди. Пет, 4, 3, 2, 1, излитаме. Може да се затвориш вече Одина, той не ни трябва за сега. Сега телефона ще изгрее в стоковия си вид, нали? Но ще има доста останали приложения от предния ROM, който имах. Това разни програмки, остатъци, какво ли не. И все още ще е къстъм, няма да е официален. Но ще влезем в Recovery, ще дадем дата ресет на всичко. И тогава вече наистина ще изгледа в стоков вид. И Кие ще го разпознава. За сега леко е омазан, тъй да се каже. Но не е проблем, да. Настройване на ОС Android, оптимизира се приложение, бла бла бла. Малко телефончето ще изгрее. Пак изгря по стария начин, който го бях оставил горе-долу с всичките приложения и разни такива. Нали? И когато отидеш в настройки за устройството, цъкнеш на състояние, най-долу пак пише по избор. Виждаш? По избор. След малко това нещо ще го променим. Изключваме телефона. Чакаш да загасна копченцата и да ти извибрира в ръката.
Така, сега задържаш Power бутона, усилването на звука, усилването нагоре и Home бутона едновременно. Когато ти светне надписа на Samsung Galaxy, пускаш бутоните. И сини буквички трябва да има тук горе. Сега ще влезеш в стоковото recovery. Отиваш на Wipe Data Factory Reset. Ето тук си пада четвъртото. Виждаш, с бутоните нагоре-надолу се разхождаш. Wipe Data Factory Reset. С Power бутона го избираш. И даваш Yes. След малко вече всичко ще е официално в телефона. Киеш ще го разпознава и ще изгрее съвсем стоков и готов за твоите настройки. Но тук пак ще чака малко.